Приказки от Беатрикс Потър. Мисис Тиги Мигъл. На истинската Люси от Нюлендс. Имаше едно време едно момиченце на име Люси, което живееше в селцето Малиград. Беше добро момиченце, само дето все си губеше носните кърпички. Веднъж малката Люси се дойде в къщи разплакана, ама много разплакана. Загубих си кърпичката, 3 кърпички и една престилчица. Не си ли ги виждал някъде, мърлю? Котето продължи да си мие белите лапички. Затова Люси попита една пъстра кокошка. Коткодячки, квачки, ти не си ли намирала 3 носни кърпички? Но пъстрата кокошка се втурна в хамбара, като си повтаряше: Коткодяк, коткодяк, скок под скок на бос крак. Тогава Люси попита червеношийко, който беше кацнал на едно клонче. Червеношийко погледна Люси отстрани с лъскавото си черно оченце, прелетя над оградата и се не видя. Люси се покатери на оградата и се вгледа в планината зад Малиград. Тя се вдига все нагоре и нагоре, додето се скрие в облаците, сякаш е без връх. И тогава й се стори, че високо по склона се виждат някакви бели неща, проснати върху тревата. Люси заприпка нататък с малките си крачета, колкото сили имаше. Тя тичаше по една стръмна пътечка, все по-нагоре и по-нагоре, докато Малиград остана в ниското точно под нея, можеше да пусне камъче в комина. Скоро стигна до малко изворче, което бликаше от склона. Върху един камък някой беше закрепил теникия на кофичка да се пълни с вода, но водата вече приливаше, защото кофичката беше колкото черупка от яйце, а там, където пясъкът по пътечката беше мокър, лечаха стъпките на някаква съвсем дребна особа. Люси все тичаше и тичаше. Пътечката свърши под голяма скала. Тук тревата беше ниска и зелена. Имаше подпорки за пране от стъбла на орлова папрат, въжета от сплетени тръстики и купче на малки щипчици, но никакви кърпички. Имаше обаче нещо друго – врата, право в планината, а отвътре някой пееше. Чистички и бели, с мънички дантели, гладки, жешки, сладки дрежки, цели заблестели. Люси почука веднъж, дваш и прекъсна песента. Отвътре се обади оплашен гласец. Кой е? Люси отвори вратата и какво мислите имаше вътре в планината? Една хубава чиста кухня, с плочи на пода и гради на тавана, също като коя да е друга селска кухня. Само дето таванът беше толкова нисък, че Люси почти го докосваше с глава, а гърнетата и котлетата бяха малки и всичко останало беше като тях. Вътре миришеше приятно, нагорещо и опърлено, а до масата с ютия в ръка стоеше много пълна, нисичка особа, която тревожно се вглеждаше в Люси. Басмяната й рокля беше запретната и върху шарената й фуста беше вързана широка престилка. Черното й носле душеше, душ, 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 а очичките й мигаха миг, миг. И под шапката си, там, където Люси имаше руси кадрици, тази малка особа имаше бодли. Коя сте вие? Попита Люси. Не сте ли виждали носните ми кърпички? Малката особа се поклони тромаво. Да, моля ви се. Аз се казвам мисис Тиги Мигъл. Да, моля ви се. Аз съм отлична гладачка. И тя извади нещо от един кош за пране и го опъна върху одялото за гладене. Какво е това? Очуди се Люси. Да не е моята кърпичка. О, не, моля ви се, това е алената жилечица на червеношийко. И като я изглади, тя я сгъна и я сложи на страна. После взе нещо друго от сушилката. Това не е ли моята престилчица? Попита Люси. О, не, моля ви се, това е жакардовата покривка на мушитрънчето. Вижте колко е отсапана с касесово вино. Много мъчно се изпира, отвърна мисис Тиги Мигъл. Нослето на мисис Тиги Мигъл душеше, душ, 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 а очичките й мигаха миг, миг
и тя донесе още една гореща ютия от огъня. Ето една от моите кърпички, извика Люси, а ето и престилчицата ми. Мисис Тиги Мигъл я оглади, плесира я и я тръсна, за да се отворят гънките. О, чудесна е! Възкликна Люси. Ами какви са тези дълги жълти неща с пръсти като ръкавици? О, това са чорапите на коткодячка Квачка. Вижте как е протрила апетити им отровене в двора. Много скоро ще тръгне скок под скок на бос крак, отвърна мисис Тиги Мигъл. Я, още една кърпичка с мъркичка, но тази май не е моя, червена е. О, не моля ви се, тази принадлежи на старата майка Зайка и само как миришеше на лук, трябваше да я пера отделно, не ще да се измирише. Ето още една от моите, обади се Люси. Какви са тези странни бели нещица? Това са ръкавичките на котето Мърлю. Аз само ги гладя, то си ги чисти самичко. Ето я и последната ми кърпичка, каза Люси. А какво топите там в колата? Това са легъвчетата на мишлето Том Тим Маус, страшен честник, отговори мисис Тиги Мигъл. С гладенето свърших, сега ще просна дрехите да се проветряват. Ами какви са тези мекички, пухкави неща? Попита Люси. О, това са вълнените палтета на агънцата от горни рид. Че те събличат ли се кожухчетата? Очуди се Люси. О, да, моля ви се, вижте белега на рамото. Ето едно белязано в Пазиград, а тези 3 са от Малиград. Преди пране винаги им слагат клеймо, каза мисис Тиги Мигъл. И тя запростира всякакви дрежки, няколко кафяви миши сетрета, една кадифяна жилетка на черна картица, червен фрак без опашка, собственост на катеричето Орехчо, умалялото синьо жакетче на зайчето Питър, една небелязана фустичка, която се беше загубила в прането, и ето, че кошът най-сетне се изпразни. После мисис Тиги Мигъл направи чай, една чаша за себе си и една за Люси. Двете седнаха на пейката пред огъня и се гледаха изпод око. Ръката на мисис Тиги Мигъл, която държеше чашата, беше много кафява и много набръчкана от сапунената пяна, а през роклята и шапката й отсякъде стърчаха фиби с острото навън, така че Люси нямаше желание да седи много наблизо до нея. Като си изпиха чая, те стегнаха дрежките във вързопи, а носните кърпички на Люси бяха сгънати в чистата й престилчица и закопчани с сребърна безопасна игла. След това покриха огъня с чимове, излязоха, заключиха вратата и пъхнаха ключа под прага. И после Люси и мисис Тиги Мигъл заприпкаха надолу по склона с вързопите дрехи. Навред край пътеката от папратите изкачаха насреща им всякакви животинчета. Първите, които срещнаха, бяха зайчетата Питър и Бенджамин. Тя им даваше чистите дрежки и всичките животинки и птички бяха толкова благодарни на добрата мисис Тиги Мигъл. Така, додето слязоха от планината и стигнаха до оградата, не беше останало нищо за носене, освен малкото вързопче на Люси. Люси се покатери на оградата с вързопа в ръка и тогава се обърна да каже лека нощ и да благодари на перачката. Но гледай ти чудеса, мисис Тиги Мигъл не беше почакала нито да й благодарят, нито да й платят за прането. Тя тичаше нагоре под склона. И къде беше седянала бялата й надиплена шапчица, а мишалът, а роклята, а фустата? И колко мъничка беше станала, и колко кафява, и цялата покрита с бодли. Я виж ти, че мисис Тиги Мигъл била чисто и просто един таралеж. Някои казват, че малката Люси била заспала на оградата и всичко това било сън, но тогава как щеше да намери 3 чисти носни кърпички и една престилчица, забодени със сребърна безопасна игла? И освен това, аз самата съм виждала тази врата на отвъдния склон на хълма Котешки звънчета. И освен това, аз самата много добре се познавам с добрата мисис Тиги Мигъл.